Госпожа Лоска Атанасова, здравейте. Добра ли е реколтата от картофи? Ама много мишки е върчили. Мишките изядоха картофите? Епа, влачунали от земята. Разбирам, неприятна история. Жоро Игнатов съм от съдебен спор. С нас се свърза вашата съседка Катинка Стоичкова, с която живеете къща срещу къща. Тя казва, че отглеждате голям брой животни, в резултат на което тя търпи сериозни вреди. Така ли е? Какви вреди е такова? А, няма да се разпая с мене, не ми е добре нещо такова, сина ми, че го найдеш такова и он че... Кой отглежда животните? Он и он. Я не мога да така. Он е повече от тя. Кой е стопанина на животните? И двамата. Майка и син. Майка и син. Я само да идем с овците, кога е он е на работа. А вие сте пастирката, а той ли е собственик? Он си е он, я не такова. Всичко... Какъв е броя на животните? На него съм префърлила всичко, я не такова. Не. Две крави, едно теленце има, какво има, и овце колко са, не знам. Но овцете, ако ги видите, каква смръдня е, направо ще се оплашите. Каква смръдня е такова? От тебе нема ли смръдня, оно твоята къща е по-смърдливо, на натам буклуци фърляш и всичко. Катинка ли е миризлива? Не, не, я дошли повече, че ми стане лошо. Ох, и че не искам да си ядосвате, моля ви се, няма причина. Буклуци фърлям, аз фърлям буклуци. Буклуци, така казва, че фърлям буклуци. Иди най-рекирчото е такова, Жоро. Най-рекирчото е такова, он е с кравите там. Ели е такво, че ги чека, че он се дойде с камиона тук. Но Катинка казва, че вие сте занемерили хигиената на животните. Продавате мляко, а вимето било какво цялото мляко, в мръсотия. Е, не знам, съседката ще каже. Предлага, на кого сутринта... на тебе ти продава? Е, продава ми. Продава ми от твоите. Да. А сутринта предлагаш на майка му, на Кристинка. Не продава. Продава ли наш комарец? Тя не иска да вземе. Тя не иска да вземе. Какво е вимето на кравите? Цялото в бюбре тече. Извинявайте за израза. Мизерия. Мизерия. И хора пият това мляко. Ама там да знаете, казах, ще ви заведем, да видите къде ги гледат. Той, ние като дойдем, те тогава се сети да търпее урината на стоката, търпея и я изхвърля. Мерише страшно. Просто си се скара с сите комшии там, с сите, с никого не дума. Всички комшии са с мене. А я с сите си думам такова. Ти с ванието и с мичето думаше. Всичко изтринка. Коя от двете е по-конфликтна? Аз съм конфликтна. Аз не търпим някой да говори за мене. Боба съм ми откраднала. Боба, отбрала съм и Боба. Тя казва, че съм била с бялата кола. Катинка мазу... крадула ли е? Да. Да, че питаш ми она такова там, какво беше име, на Лалоте, Маргарита. А, Маргарита, добре. Иде, дека, обича да пипа. Да, те, видиш ли? Я съм... От вас какво е откраднала? Ето, пита го нега. От вас какво е откраднала? Обича да пипа от чуждо. Да. Бъдете по-конкретна. Не съм пипнала и от чужда къща чувам там долу. За да не бъдат голословни вашите твърдения, кажете конкретно какво ви открадна, Катинка. Къде, какво и кога пипна? И дюбре крадна, и от Боба беше крадала дюбрето, те нека каже, а вика, форино дюбрето, оно е наше. А дюбре има отвънка оградата. И ние идваме с мъжа ми с буса, и аз му викам, спри да взема за цветя, цветя. Едно съндъче. Защо не пита? А ти имаш и викаш форино било. Ама аз мисля, че е на фори, защото на неговата страна беше. Вие сте съсед. Да. Нали така? Да, на какво сте ставали свидетел? Сина и много вика, всяка сутрин. Псува майка си. Не ти кажа как и вика. Е хубаво. Те си псуват в тяхната къща. Да. Това на вас пречи ли ви? Не са в къща. Те са взели там да гледат стоката. Не са в нашата макла. При тях не им мирише. При нас мирише. Има това, което го ядат овцети, не го изяждат. И той го запали. Точно когато дойдем ние в петък и събота и неделя. Тогава се разчистват. Тогава трябва да се чисти. Сякаш искат да ви прогонят. Точно това е целта, да ни прогонят, защото ние като почнахме да идваме, затворихме си дворовете и няма къде да се, те си затворят. Няма, сега ще ви заведе да видите, няма къща, в която да не се живее и да не се изчупа на оградата. От кого? Няма къща. От сина й и от нея. Мъжа ми загради там една нива и тя блъсна, той блъсна дървенията, за да му пасе стоката. Аз имам зайци, искам да си го коса. Тоест... Майка и син умишлено разграждат дворовете, за да могат техните животни да пасат по дворовете на хората. Не знаеш що дума, не се мани се такова, не знаеш що дума тази жена. Това вярно ли е? Вашите животни пасат ли по хорските дворове и градини? Всички дворове са.
Е, да, пеми никому. Не, двората, валяди на кара там пред нея вътре и си там такова и за да вземе да чисти. А, Жоро, идвам една вечер тъмно. Тъмно с мъжа ми идваме и кравата си сходила през хода му. Ще видите къде е. И аз встъпвам от тъмното и като се хлъзнем и ставам цялата във тор. И мъжът ми грея вода на печката, защото няма време кога да се топли. Топли ми вода, за да, да се изкъпя да влезе в къщата. Трябваше преди да се изкъпете, да отидете на гости на лоска. Аз им казах, друг път имаше, викам още един път, ако намеря такова нещо, ще ви го хвърля на главата. Пред вратата ми, пред входа ми. Вашите животни са минирали района. Вярно ли е? Ще видите, сега ще ви заведем. Ай, бутнаха оградата на нашите роднини, къде им откраднах дюлите, направиха скандал с тях. Бутнаха оградата и казва той да ми направи оградата и ще ви съдим. Ние имамо пари, дените приказки, това е Петърклинска, тя е от Босилия градско. Ние имамо пари, че платим, но няма да му правим оградата. Ей, това са и думите. Трудно ми е да повярвам, че вие на вашата възраст ходите по чуждите къщи, които са изоставени и ги обирате от покъщнината им. Да, точно така. Синай, облана, синай беше влезнал при този човек, къде е родината. Това къщи са закълни у децата. У децата и унуките са закълни. Паяче са закълни. Айде, ти са закълни. Паяче са закълни, ако съм пипнал от чужда къща, да не осъмнем и да не видим унуче пред това. Имам 6 унуче, 3 унуче и унуче. Живи и здрави да са. Я че се заклоним. А она нека се закълне у мужа и у това да се закълне у милото, у децата да се заклоним. Що съм я укръднала и какво ти укръдна? Аз ти се кълнаки за боба, кога каза. Кълнаки ти се. Колко съм откръднала боба, толкова съм жива на тебе, само боб да ти вара стон лъжиш. Аз обикновено знам, че жито се вари. Вие с боб я нахранихте. Къде беше този боб? На растението ли? У дома е в двора, аз съм влезнал и съм обрал. Тя казва с червената кола, а мъжът и казва с белата. Това случило ли се? Катинка, обрали ви боба? Мани се не се занимава. Я ти викам друго, ти друго работиш, айде мани. Не мога да се разправя. Отговаряте много избирателно. Има ли нещо такова? Те от преклава, аз от Саваля не съм никого видувала. И те пият. Това пие изумрелите ти. Пие изумрелите? Те тия, и она пие, и те тия. Катинка ли е пияницата? Не, трезна е. Що ми е такова, те? Я са чокнам я това. Ивата чокнам и така. Опитате всички куши. Лоска ми каза, че сте пияница. Не, аз като правя рождени дни, правя тук в къщата, събирам цялата махла, с които не си говоря. Събирам цялата махла, байбаници, зелници правя и ги събирам хората на... Нея никога не я кана и не може да каже какво ми е у дома. Да, тя не може да каже в моя дом какво е. А в нейния дом, кой е отишъл, вече не е отишъл. Та мирис, то сър... Самата и внучка беше тук лятото и казала, повече нема да идем, изядаха ме балхите там. Ето, честен кръст, ако лъжа. Последно ми кажете, колко често чистите на животните? Ич! Не ги направо от вратата, пускам и затварям и там не улазим при нас. Сега ще отидем при животните, за да добием лични впечатления. Надявам се да се видим и с вашия син. На вас спорна работа желая. Здравейте! Предполагам, вие сте господин Кирил Атанасов. Бихте ли дошли? Много сте работливи вашето семейство. Видях се с майка ви, прибираше реколтата от картофи, вие сте обрали фасула. Жор Игнатов съм от Съдебен спор. С нас се свърза Катинка Стоичкова, която казва, че и с селото разпространявате информацията, че от нея няма по-грозна и по-злобна жена, освен това била крадлива. Вярно ли е? Замислихте се? Не, аз се замислим, може да съм го казал, ама... Дай снимката, снимката искам да дадеш. Нека първо да стане ясно дали го е казал. Тези думи излезли са от вашата уста? Да, при внук на Чичи го казах. При Кристиан. Да, точно, нема да дадам. Наистина ли смятате, че от нея няма по-грозна и по-злобна жена? Не знам, я го казах тогава. Какво ви накара да го кажете? Не знам какво. Беше нещо... Тя даде ли ви повод да го твърдите? Не. Колко пъти те убедих аз?
Колко пъти? А, винаги се заяжда с мене. Кога да мине по пътя, винаги се почва да заяжда. Аз си трея. Къде държи? По какъв начин тя ви предизвика? Как ви провокира? И па... А защо? Ама защо? Кажи защо. Как защо? Как защо? А защо ти казвам аз, че ще взема тоягата къде я държиш, удара по гърба? Закажи защо. Аз не съм те била до сега, не за друго, защото мъжа ми да не си ядосвам. Не, че не може или че не е искала. Да. По някакво чудо тя се е спряла. Не, да. Мъжа ми се спрях, защото мъжа ми си е нервен, ще стане и ще го смачка. Вие ще го почнете, вашият съпруг ще го довърши. Ама те... Семейство побойници. Кръдна, сигурно. Как се почувствахте от думите, че сте грозна, злобна, крадова? Как се чувствате от тези обидни думи? Аз не съм първа хубавица, не го казвам, но съм била и аз млада, и аз хубава. И тук съм от 48 години. Мен човек не ме е обидел, с никого не съм се скарала. Само тие хора. Аз съм алкохол. Господин Атанасов, тук са дошли и други дами от вашето красиво село, които също се чувстват огорчени от вас. И за тях сте правили много неприлични коментари. Кажете му, как ви нарича? Не, как ни нарича, а като ходим в центъра на селото, хората ни казват, че Кирчо говорил, че сме най-леки жени. Че сме леки жени. Никога... Леки ли са, тежки ли са? Никога не съм като за леки. И сме били, жени на Стамен. С Стамен сме били и мали нещо. А кой е този Стамен? Харем ли има този човек? А, починал човек. Светло му памет. Колко жени сте били с него? Ама никой не е бил с него. Но, какви твърдения направи господин Атанасов? Защо това го казва? Не мога да разбера. Не и сестра. И ние това. Дете, сестра. Две сестри сте били интимни с един мъж, който е покойник. Били сме. Не съм казал и ти. Правилно ли схванах информация? Вие сте другата сестра. Точно така. Стамен. Че Стамен, 90 годишен мъж и отгоре, може ли изобщо да си помислиме такова нещо за него? Абсолютно. Две жени да делят един мъж. Сестри. До сега не ни се е чуло никакви приказки за нас. Нищо, хората не знаят, що за хора сме. Рушите ли репутацията на двете симпатични дами? Не, да съм решил. Аз съм казал, приятели с него са били, а. Не съм казал, има ли... Сега казваш приятели, ама кога си го казал, не е било. А дали сте направили важното уточнение интимни приятели? А, не съм го казал това. А защо? И вие ли имало да се оплачете от господина Атанасов? Преди една година ли, колко най-лоша жена у селото. Ама всички вече тук се надцаквате. Трябва да направим един конкурс мис или съответно мисис Лошотия. Трябва да разберем кой печели титлата. Аз не знам, защото не съм от тук. И за вас се казва, че сте лоши. На внуците казваше, на внуците ми казва, че баба ви е най-лошата жена у селото. Хубаво, дори и да е така, вие не сте 100 евро в банкнота да се харесвате на всички. Едни ще ви обичат, други ще ви мразят. Другото обвинение на госпожа Стоичкова е, че няма къща, която да не е обрана от вас. Никога това му... Чакай. Никога чисто не съм обрал. А на Чичо Цветан, бъркали му в чорапите да му вземеш парите. Това, на Чичо Цветан. И изводиха дело. И той като почина, като го изгази колата, мина делото. Не те ли заварих аз, ама честно, ето. Не, завариха. Он ми каза ми то. Кой ти каза? Почина. Симна, то Цветан. Кой ги доведе? Никой не е идвал тука. Лъжиш. Аз отидех на стоп. Един орех. Нали стоп беше селото? Вие лично какво видяхте с очите си? Видях с очите си талпи, такива големи дъски. Човек си беше направил рафтове. Той ги... И сипал там, направил те така беше мазето и всичко беше вземал дъските. Талпите ли е крал? Талпите и ги беше наредил между нашата къща и пътя на техния там има път. И после дойде с джипът. Вярно ли е? Верно, и не стиха, ама ми са ми разрешили. Сина, но почина това сина, има един жив. А един отдавна почина. Да разбираме, че се оправдавате спокойник в момента, или? Не, спокойник. Това лично, той ми ги казава, колко са ни братовчери, толкова и ние сме братовчери. Не, с нас е по-малко рода, обаче ние като дехме, той какво казава. Вие да не се окажете роднини? Не, сватове рода не. Не, с тех не сме, а с това, що ти казва това. Той е братовчери. И неговата. На зъубен Петко, сестри и сине положението. Брати, се спраса. Добре. И така да е. Това е истина.
А видяхте ли му да пипа в чорапа и да му взима парите? А те водиха дело, сина починал, трябваше да дойде да каже. Водиха дело, той го е дал бил го и искаше да му вземе парите. А дедото си е скрил парите баркално и с чорапите да видим. Никога това. Абе колко път си влезал? Йо, само с мене си тук с други да не говориш. Абе, лъжи бе, айде лъжи бе. Абе, стига, по очите ти личи, че можеш. Не, за там човече не ме сега. Ай, друго нещо има. С кой човек се скара, той пали свещи? Да, отива от черката и пали. Може би за здраве? Не, пали да умре човека. Не, е верно, защото при него всичко е помети масло. Не, не, а, верно е. Верно е. Верно е, Кирчо, точно съм чула кога го казваш. И кога майка ти беше казала, мичето до сега не съм я мразила, ама сега много я намразих. А ти си викал... Сега като си тръгна, ще запалите ли една свеж за мен? А, никога. А ти си казал... Ти си казал, цяло село ме знае, аз като намразим човек, какво правим после? А, така ходиш учебно. Правите ли някакви ритуали? Това е. Легенди се носят за вас. Нека си говоря, какво искат, не съм такъв. Сериозен, здрав, мъж, балканджия, работи като охрана в общината. Не вярвам да имате такива ниски страсти. Забързна за черкви никога, човече това. Успокойте ги, дамите, че ако палите свещ, ще е само за здраве. За никого, на никого. Да. Значи, когато дойде при животните, нервен ли е, какъв е, вика, псува и майка си, и животните. Какво чувате вие? Вашите уши какво са чули от неговата уста? Псули. Ама какво точно? Е, сега не мога да ги на майка псува. Майка си на майка псува. А аз съм двор и той вика... Вярно ли е? Внука ми не може. Пиперлив ли ви е езика, господин Атанасов? Под прозореца му вика. Сега може да го ядосам. Случва се така малко да попръжнете. Кога съм ядосан? Само иначе не съм. Като се ядосате, псувате. Добре, а колко често се ядосвате? За да разбере колко често псувате. Всеки ден. Всеки ден ли ядосан? Като дойде ми, всеки ден той е ядосан, псува. О, ми един ден това скоро беше. Седим аз пак там на пейчица съм седнала. И той минава и вика на майка му, ти не обичаш кравите, ти обичаш само овците. И на нещо вика на майка си. Те той е на майка си, вика. Те така вика. Е така. С двете си уши съм го чула. Много вика, много. Много вика. А говори ти работа. Вика псува. Вика псува и... Пали свещи. Внука ми спи от тая страна, където са животните и не може да се наспи. Цяла нощ. Цяла нощ дрънка кравата. Може ли човек да спи от звънеца? Има един човек. Камбаната? Да. На кравата. Точно под проверка. Кравата не спи ли през нощта? Ще получи мускул на треско толкова разход. Той там къде ги затваря, то не може да се влезе. Той е питня. Той ги пуска навънка на рот. Неделя дойдеме, той църпе питнята и изхвърля с кофа. И усмърди целият квартал. Истина ли е това? Колко често чистите на животните? Аз всеки ден през ден. Идвам и така далече ми идва. Какви незгоди търпите от неговите животни? Всичко незгоди. Идвам си една голема торта ми приготвена пред вратата. На степита. Имаш ли свещичка в торта? Не, имаш, само аз бех свеща. Защото паднахи се под хлазнаки, станах цялата у... На, да си го кажа. Я съм падала от... Като съм ходила нагоре по пътя и... Вие имате, госпожа, и проблем с зрението. Да, аз не виждам и като с петите и... И аз така, по гърлата. Като говорим за хигиената и по-скоро за липса на такава, няма как да не ви попитам, кой направи тази мизерия тук? Майка ми. Някой си изхожда на двора? Да, ние... И се бърши тук. Вижте какво визирам, господин Атанасов. Да, виж. Тук някой човек се изхожда на двора и тук се бърше. Чие дело е това? И, не знам. Майка ми нощо не може да ходи тук. А иначе си имаме туалет и вътрешно и външно. Но като е назор, жената няма сила да стигне до туалетната и по пътя. Да. От кравата, от димето тече... И едно момиченце е казало така, що не ги изкъпеш кравите? А това дете може да му е и дъщеря. И той казал на братовчет и каже на мима да дойде, че я води му реката да къпеме кравите. Беше преди една седмица. А, преди 2-3 месеца. Да. Тя лятото беше. Било... Ами да, лятото е време за къпане в реката, правилно. Ама тя да дойде да къпе с него. Той малко женкар си пада. Една жена тика циганки губи, защото и давал 100 лева да е с него. А не е ли верно? Не лъжим ли? Не иска да дойде. Искате да си плащате за сексуални услуги? Не. Не, ама да.
Бой, може всичко тя да говоря. Тя е негова приятелка, нека каже не е листа. Ей на момчето. Да. Така е. Тя ме позната и тя ми казва, че е предлагал. Предлагал и тя го е дърпала към камерата. Тя го ударила. Но го е дърпала към камерата да я удари. Да удари. Това е станало на входа на общината, господине. Колко лева е предложил? 100 лева, 100 лева. Много ефтино минало. Но тя пък не се е съгласила. Не, морална, да достойна българка. Жената му от сестото, тя не се е съгласила. И той после, къде го срещнеше, нека каже, под джипа фърляше кал, какво ли не. Така ли беше? Отречи го, ето аз говоря тук пред тебе, не го говоря зад гърба ти, както ти говориш зад моя гърб. Една оса ще влезне в окото на Алекс. Спаси ме, Жор. За кой ли път? Да. Кирчо. Може ли да успокоите съседите, че ще се грижите по по-адекватен начин за вашите животни, че няма да ги псувате, няма да им слагате етикети? Да, дама, така, да, малко вяло ми прозвуча с половиността. Бихте ли им се извинили? Да, ако съм нещо да съм ги убедил, да, извинявам ми се.